Браво! Хоп! Браво на детето! Браво! Браво! Браво, бе! Много чисти, бе! Много чисти той е Стиви, бе! Браво! Така прави! Браво! Айде, копката! Да, не може да влезе. Друго ще сложим. Айде, извади си това. Браво! Браво, бе! Айде, копката. Там не видях добре. Айде, вземи си оттам. Браво на Стиви. Браво! И другото, да. Много чисто това е за тебе. Браво, браво. Браво, бе, браво. Браво. Айде да изкараме. Вижте това. Браво. Браво. Хоп. Браво. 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 Това. Браво! Браво! На Стиви всичко изчисти! Браво! То няма друго вич. Айде сега ще строим ли малко? Я виж? Айде раздели ги сега. Браво! Браво! Айде вътре сега. Браво! Айде, ще направим замъч сега. Дай да направим замък. Виж? Хоп, дай ми това. Хоп. Айде сега ти го направи. Не ще искаш да правиш замък. Искаш да прибираш вече. Ще си лягаш. Те? Айде, виж. Хоп. Стиви, виж, мамо, виж. Айде, хоп. Виж, виж. Стиви. Виж, мамо, виж. Айде, съедини ги сега.